Искаш ли ти обявя нещо? Обявявам те за съпруг. Ама трябваше да ми предложиш да обявиш нещо, когато включих камерите, а не преди това. Искаш ли те обявя? Да, обяви ме. Обявявам Мъци за... Да? Правдоподобен член на гей обществото. Румба, можеш ли това, което той каза преди малко, което всъщност влезе, да го монтираш, все едно го е казал сега. Ха! Кое? Здравейте, хора, аз съм Мъц, вие не сте добре дошли в Развратних залесици. Така ли е? Не знам, ти това съм гледал. Знам много... Докато ядох много неща минаха от тогава. Гледах твои клипове. О, това ли си правил? Да, само това съм правил. Защото сме в сладкарници неделя, предполагам. Да, да. Никой не съм ял пици Доминос, докато гледам това видео. Разбирам, от Мистер Пица? Не. Разбирам. И аз също никога не съм. Днес сме в сладкарници неделя, за да хапнем торти и да реагираме на първата част от трилогията за къщата на инфлуенсърите, която сезон ще 3. Кача. Сезон 3, да. Това ли е да реагираме на старите? Не, това са лимонадите, това са летните предложения на неделя. Искам манго. Значи разбрахме ли се без расистски изказвания? Не искаш и ягодов шейх? О, искам шейх. Шейх. Шейх? Искам ягодов шейх. Добре, пак сме на такава вълна. Ами аз искам шейх банан. Shake that thing, what I gotta. Добре, shake, поръчваме си торта, искаш ли? Да. Заповядай. Черно кадифе. Преди да чая, може да ги разгледаш, има цяло меню. Ето е, разгледах. Докато Ицака, ама той има и страници на това меню. Докато Ицака разглежда тортите, искам да помоля да се абонирате за канала, за да не пропуснете бъдещите епизоди. В петък излиза още един, другия вторник и петък излизат епизоди. И по-другия петък излиза епизод 2 на Скрънзи. И нямам търпение за него, ще го снимаме сега съвсем скоро. Какво? Това ти е дето, дали е торта или не? Не, това е лимонада. Еми, искам черно кадифе. Добре, черно кадифе, само да извикаме нашите приятели. Антонио, здрасти. Здрасти. Имаме поръчка. Какво искаше? Черно кадифе. Кадифе и шейк. Какъв шейк? Ягодов. Ягодов шейк, черно кадифе, една лимонада с манго и торта, торта. Нали не трябваше това да си взимаш? Що? Не, ти не трябваше това да си взимаш. Еклерова малина. Добре. Супер. Аз много обичам еклерова малина. Яс. Но повече обичам... Не се сваляме, не ни гледай така. Черно кадифе. Благодаря. Моля. Така, поръчахме си, време е да започваме. Иши да чукнеш клапата. Искам да чукна клапата. Това на двете камери се вижда. То се вижда и на двете. Това кога ще го смениш? Примерно да е рокерско. Или чугарска. Можеш ли да ми направиш чугарска версия на това? Еми, не съм музикален. И аз не съм. Затова не правя песни. Не, музикален TikTok-ъри... съм, не съм музикант. Напред, думкайте се отзад. Не, не, вземете пример от нас. Не сме музикални и не правим музика. А да, тиктокъри, напред, думкайте се отзад е по-яко. Добре, нека и така да е. Да започваме. Те сещам също как гледам. А, да, намираме се на обществено място. Какъв е проблема? Малко ме е срам. Вие сте сменили, не се срамувай бе, Христо, приятелю. Да, сменили сме, има тройка, защото е трети сезон. А на втори сезон нямаше тройка. Нямаше, защото беше втори сезон и се занимаваш. И нямаше да сложите тройка на втори сезон. Да, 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 разбирам. Ама и като цяло е малко освежено, изглежда се, но някой се изцвъкал отгоре. В смисъл, такова като полято. А ти беше казал, че има коне. Не, сигурно е някой друг реактор. А, реактор. Така се титуловаме. Имаме гилдия. От Чернобил. Но не четвърти. Здравейте и добре. Е, тук съм с 10 кила отгоре. Не ти личи изобщо. Ицака преди малко ми каза, че е свалил 10 кила. Те бяха на дупето и на паласките. Да, не, между другото имаше хубаво дупе. Сега не бих казал, че си свалил 10 килограма от дупето. Само да сменим плеера. Ако нямаш нищо против. Или имам. Както казват целяните, ако нямаш нищо... Против. Напротив. Да. Здравейте и добре дошли в трети сезон. Тук съм с 10 кила отгоре. Да, сменихме плеера просто. Христо Стефан, си играча. Грам, Павел Колев, офишал. Това ми е мой... Да, това е твой шейк. Вие сигурно не чувате, защото имаме микрофони, които изолират това, което се случва там. Но ни правят шейк. Най-после е време да видим и дългоочакваните инфлуенсъри в тази годишната надпревара след... Как дългоочаквани? Аз нищо не съм очаквал, защото вие не сте ти извали по никакъв начин. Ти не си очаквал, но хората очакваха. Ма аз не съм. Даже бях забрал, че ще има къщата на инфлуенсърите тази година. Да, ти само клюки следеш.
Кой ще участва и кой няма значи, да участва. Вие, не знам защо сте го решили това. Добре, от продукцията. Не, ти си е, около хора, които много обичат клип. Тиктокери напред, думките са отзад. Откъдето иде пък този тренд? Това нов мърч ли се опитваш да прокараш? Да, не, това е на Перси израз. А. Перси Арми Цъфа. Не го познавам. Перси Армилов. Ние се познаваме с Перси, много добро момче. Изобщо не ме интересуват клюки за къщата, даже искам да ми е интересно, просто до мене стига всичко. Ами да, защото си... Което се е случило? Движиш с клюкари. Не, защото движа с хора, които са участвали там, а вие не ги респектирате достатъчно, че да си мълчат. Сега ще ги осъдим. Ми няма за какво да ги осъдите, защото на мене всичко ми го казва Петьо. А! И ще си тръгне с 25 000 лева. Този... О, мислех, че ще... Ей, малко по-дебеличък си, да. Мислех, че ще дигнете наградата. Няма да вдигнем. Урочката, момчета! О, си... благодаря! Шейк банан! За господина. Черно калифе! Пак за господина, пак за мен е явно нищо. А, как бе, за вас ми подготвили? О, много благодаря! Оп, манго лимонада? Ще кажеш нещо расистко, не казваш нищо на манго лимонадата. Благодаря. Много благодаря. Сега ще го пие и ще го ям, нали? Първо шейка и тортата, ако може. Как ще яде това? Как се яде? Шейка? Това е сметана. О, и все пак успяваш да я погълнеш. Не обичам. А това се яде така? How? Аз като малък така ядях. Ами аз съм малък. Чувствам се... Мотан, защото си смутен. Не, чувствам се, че вече те намирам за по-атрактивен в интимен план. Добре, достатъчно. Тази година, освен инфлуенсери, ще има и неинфлуенсери. Посмеш, бе, инфлуенсър. Защото миналата година поимаше само инфлуенсъри. Именно, кажи го на хората, че всяка година има много неизвестни. Ми, да, не, те, виса, може по документи да са някакъв тип микроинфлуенсъри, но това, и че документи, си... бе, изваждаш документ за инфлуенсър. Не, бе, горе-долу, искам... Аз имам диплома за инфлуенсър. Искам да кажа, че това, че си участвал в някакво предаване по телевизията, не те прави инфлуенсър. В масовия смисъл, защото по принцип всеки може да е. Да, живо. Хора, инфлуенсъри са участвали, не инфлуенсъри са участвали в предишни сезони, но в това няма нищо грешно и не е толкова важно, защото... Виж макарон. О, като макарон БГ. Защото не е задължително някой да е инфлуенсър, за да ти направи готино предаване. Най-дени гроши бяха ли инфлуенсъри, а? Те не знаят, да. Те нямат представа. Гроши почина, между другото. Миналата година. Моля, да. Гроши е починал. Да. Но аз що не знам? Ми, защото не си му фен, аз съм фен, той беше инфлуенсър. Пацо, добре ли е? Пацо е добре, с него ритаме, сега на 15 ще ритаме. Вяра, надежда, любов? Тях не ги знам. Пеню? Пеню последно го виждах наистина в надпис 2013 година. Значи е добре. Не, 2014. Значи със сигурност. Не, вярваш на публична реч, аз бях квестор и искаше Пеню да влезе в публична реч и гледах в... кандидатите имаше 7 момичета и едно момче. Момчето беше... Някой, който не е Пеню, а Пеню е бил едно Пеню, от момичета. Пеню пише, Пеню беше момчето. Аз питам всички момичета как се казват и те. Пепи, Люба... Е той Пеню май беше Пепи в началото, да, на Big Brother. И аз викам, добре, тук са 8 човека, тук са 8 човека, къде е то Пеню? И викам, а Пеню тук ли е? Аз. Дига ръка Пепи. И аз тогава осъзнах, че това е всъщност нашия Пеню. Пеню Яворов. Нека да се върнем към къщата на инфлуенсерите. Да. Очаквайте доста драма, битки, коалиции и много изненади. Вдигнал си нивото, гледай. Преди с една количка, сега тук с тортичка, с смути. Виж, смути. Трябва да ви върна комплимента, че вие сте дигнали нивото. Благодаря. Мисля, че всички се движиме... Вече сме куртуазни. Да, вече всички сме на някакво място, на което не сме си представили, че ще бъдем. Сега аз трябва да си купа апартамента му истински, Тристайн. Аз трябва да си купа къща. Сега трябва да ме обидиш, да се обидиш и после да обидиш мен. Аз нямам... Създаваме бифове. Мене много ме кефи твой апартамент. Чудесен секс се прави там. Къде знаеш? Не помниш ли? Нали стримвахме веднъж? Да. Започваме от сега с първата и тя е, че тази година за специалния трети сезон участниците няма да живеят в къща, а цял замък. А? Това е замък на инфлуенсъри. Ми всъщност, да, гледах го, видях, много интересно. Ама всъщност няма никакво значение как изглежда отвътре. Нека го видим от... Да, разбрахте ме. Никой не те разбра. Абе няма никакво значение. Хора, гответе се за Арабата тур в края на август и началото на септември. Тръгваме на четвъртото ни ежегодно национално турне. Ще минеш и през този град, Плевен. През Дедово? Да. Не, Плевен бяхме миналата година. Няма да минем през Плевен, въпреки че ще минем през някои градове от миналата година, но познайте къде ще сме долу в коментарите.
Който познае... Долу в коментарите ще сте. Познайте! Тази година къщата на инфлуенсърите не е просто къща, а цял замък. През следващите 30 дни... Тук е снимала Галена. Не, я виждам. Неговата жена. На кого? Така се казва песента на Галена. А, неговата жена. Е, тук е снимала. Не знам, но е много готино. Значи това е пипното от Галена, сигурно ви е струвало майка си и баща си. Не. Дедо ви е струваше. Участниците ще прекарат времето си в лукса и комфорта на цели 800 квадратни метра жилищна площ. Огромната дневна и трапезария са готови да посрещнат тази годишните претенденти за голямата награда от 25 000 лева. А в Jim Beam Fitness-ът ще намерят всичко необходимо за поддържане на перфектно... Посмеш. Не се смея, а ви се радвам, защото намирате спонсори, което е трудно. Аз се занимавам с това всяко видео да ми е спонсорирано и да работя и да развивам българската икономика, най-важното. И затова ви се радвам, че имате 1000. Партньори? Да, вие сте много бизнес полигамни. Арде, стаята на инфлуенсърите. Оборудвана с всичко необходимо за създаване на висококачествено съдържание. Кога инфлуенсърите създават висококачествено съдържание? Ние създаваме висококачествено съдържание. Ама вие след като спряхте да сте инфлуенсъри с култ към собствената си личност, тогава започнахте. Не, вярно. Добре, да. Ние винаги сме създавали качествено съдържание. Е така, ама, защото вие това сте завършили. Не, вярно. Не заради това. Ти защо създаваш качествено съдържание? Не мога да ти кажа, не бих... Защото не създаваш. Не бих казал, че създавам, да, точно така. От дневната се излиза директно в красиво зеленения двор на къщата. Това е червено! Дето участниците могат да се насладят на външния отопляем басейн, да се отпуснат на удобните... Да имат листа. Това е лузя. Това да си свиват сърми. Шезлонки или да се... Да стоят на пейка. Или да се събират под шатрата за приятни разговори. Така се казва шатра. Шатрата за приятни разговори. Това не беше ли беседка? Ми шатра е. Ама имам чувство, че говорителя троли. Да се събират за невероятни разговори на вечеря и след като хапнат малко. Да, след като са били на прасе. Помпозните легла с пружини са невероятно удобни и подходящи както за следобедна дрямка, така и за... за секс. Време е да проследим какво ще се случи зад дебелите стени на... Твърдите стени на замъкът ще приютят. Колкото са дебели? Ти си дебелист? Аз да съм дебелист. Аз нямам проблеми с това да кажа на някой човек, че е дебел. Имам пас за това, защото аз също съм дебел, а преди съм бил и много дебел. А ти никога не си бил дебел. Бях. Така ли? Кога? 93 кила бях преди началото на къща. Преди началото? Да, сега съм 83. Браво, Ици. Но се старая отново да се върна. Да. Мисля, че започнах нещо с това. Не бе, капни си, ти си свалил 10, което е хубаво. Няма нищо да стане от едно парче. Аз съм свалил между другото 5. Замъка на инфлуенсърите. А сега, както се пренесахме тук, се връщаме в студиото. Колко готино! Даже не видях дали дрехите ви са същите. Същите са. Обаче вие никога не се променяте. Прическите са същите, облеклото е същото. От първия сезон вие сте си като часовник. Не искам да кажа, че са същият стил. Започваме с едно познато лице. Той вече беше в къщата на инфлуенсерите сезон 1. Започваме с познато лице. Когато рекламираме храна и я ядеме, докато реагираме, винаги е много такова. Винаги, когато съм с пълна уста и реагирам, се случва нещо много интересно и аз трябва да съм, както беше Ици преди малко. Добре, искам да видим в къщата на инфлуенсерите как се започва. Не, имаше прах. Макар само да подстригва инфлуенсъри. Вече като пълноправен участник ви представяме Костадин Колев, Коцето. Аз имам съмнение за това момче, нали знаеш? Знам. Даже това как ще кажеш преди малко. Сигурно, аз го казах и като гледах. Аз го казах когато разбрах, че... Какво се съмняваш? Коцето ли? Да. Ами честно казано, изпитвам някакви съмнения и няма нищо лошо в това, че той всъщност има някакви увлечения към неговия пол или някога през живота си е имал такива. В никакъв случай той не е нали, хомосексуален. Той е гей. Не може да е. Няма. Обаче това е много неоригинално. Кое? Насякъде хората е така влизат в такъв тип предавания, в който затварят много хора в една къща или имение или така нататък. Винаги влизат с коли. Аз исках с каручка да вляза. И аз искам така. Ай за четвърти сезон, ако си търсите още... Имаш ли каручка? Да.
Добре. Нямам. Имам колесар. Искате ли на колесар в лодка да вляза? Да. Аз днеска бях за риба. Нищо не хванах. Хвана дедо ви. Има прическа като на тинейджър. Те така много се кадрят, а котцето не е тинейджър, защото той е на 21 години. На 28. Не е ли на 35? На 28 пише, че е. Абе, това какво пише там, аз казвам, че котцето е на 38 години. Айде, нека аз е на 38. Аз казвам, че е на 56. В чест на бифа, котцето е на 38 години. Сега трябва да се намразим. Да. Аз се казвам Костадин Колев, котцето, известен в този ми етап от живота като фризьора от TikTok. Макар... И съм гей. А, Лидия. Тя ли е? За Лидия. Поздрави за Лидия. Ние много уважаваме Лидия и котцето, но той не е. Да. Той е гей. Не, не. Макар, че не съм само фризьора от TikTok. Фризьор съм, но от Стара Загора идвам. Аз мислех, че от TikTok. Това е врачанско. TikTok-о? Да, не знаеш и TikTok врачанско, а той бил от Стара Загора. Представя си да направим град само за TikTok-ери. Там ги заврем. Не, не си го представям. Много ще е яко. Няма да има нищо. А то от Стара Загора. Ще има битка. Там имаше ли проблем с Самардалата? Шмъркаше ли? С кое? Самардала. Това е старозагорска подправка на лъготина. Не, я знам. Виж как постригва овца. Това е ножичка от... Това е лама. Не, това е ножичка, аз съм сигурен. Но това не е ли такава ножичка за... За книжарница, да. И си още торта. Не. А сандвич? Не. А солена торта? Не. Ма виждам, че ти е вкусно. Аз ако знаех, че мога да ям тук, щях да ям тук. Иши торта за вкъщи? Не. Това беше лама. Виж, ти обички има на водичка. Вода свобода? Вода свобода. Да. Тя е. Ами, интересни са, но пак е мъжага. В близкото минало, голяма част от хората в България ме познават като моя драг образ, Дженифър Бенедикшън. Това нищо не значи, искам да ти кажа. Кой искаш да знаеш, че нищо не значи? Има много мъже, които се правят на жени, а всъщност не са хомосексуалисти. Ти, нали си актьор, никога ли не си се обличал като жена? Окей, знаеш, че не съм гей. Ами, поддържам спекулата, че не си. Аз имам съмнение за себе си. Аз имам надежди за теб. Разликата между драг и травестит е също толкова голяма, колкото между педал и гей. Кой те е питал, бак? Ние. Не, не сме го питали. Аз знам много за драг кралиците, защото съм снимал видео. Защото си драг кралица. Никога не съм бил, но нямам търпение да стана. Ти си драг крал. Драк не означава ли да дърпаш някой някъде? Да. Да го влачиш. Ти дърпаш краля за опашка. Ау. Драга е шоу образ, който не използва образа си със сексуална цел, докато травестита, този, който срещаме, примерно, на площад Македония. Ма аз никога не съм срещал. Толко път съм минал там. Защо срещаш ти хора там? Аз по принцип срещам хора, с които имам среща. Ето, с тебе се разбрахме, имаме среща в Сладкарница неделя, на Нишава в София в 7 часа, нали? Да. И се срещахме тук. Така, беше. Нямам среща с травестит в да, някоя аз... друга сладкарница, примерно. Срещах по пътя. Така ли? Не, кой? Не. Се преобразява буквално на жена и привлича мъжката аудитория с цел секс, изкарване на пари, може би. Това е травестит. Същото и с педалите. Тега ли с педали? Не, аз мисля, че има много педали, които са такива без изобщо да са гейове. Да. И това няма нищо общо с сексуалната им ориентация. По пътя, като шофираш, постоянно има такива. Да. Гея има достоинство, което го пази от това да бъде педал. Семейството ми е прекрасно. То се състои предимно от жени. Имам майка любяща, която цял живот е била на мен, брат ми и сестра ми. Майка баща. Ще кажеш, майка му е била на него, брат му и сестра му. Еми тя най-вероятно затова е майка на всички тези хора. Кой ти знае? Майка ми. Да. Но добре, то се състои от жени, майка ми и брат ми. Отгледала ни и ни възпитала като интелигентни, успешни хора сме всеки един от нас в ден днешен. Но... Това е малкият коц. Виж какъв сладък. Това ли е сина му? Това е на да, сестра да, да. Му сина. Не, това е неговия син. Ама чуй, той каза, тя ни отгледала като интелигентни, успешни хора, но... Започнах да работя на 13, защото изкуството, което аз бях усетил, че расте в мен, а именно фризьорството. А, добре, фризьорството, чайче. Мислях, че е бил бременен с Леонардо да Винчи. Изкуството расте в мен.
Дали съм бил жертва на домашно насилие? Да, случвало се, но слава богу, мозъка ми го е забутал много надълбоко в съзнанието ми. И това вече не съществува. Не беше значение. Какво смееш? Това е драматично. Не, аз се смея, защото каза, че го е забутал много надълбоко в съзнанието му и то вече не съществува. А щом не съществува, как го казва? Това, което искрено, буквално ме потриса, отвръщава и всички подобни синоними на тази дума, е лицемерието. Нищо не бих направил на всяка цена. Пак зависи каква е цената, разбира се. Еначе се пак би. Естествено. Нали това казва? Ама и ти би направил всичко за правилната цена. Не. Аз пък бих. Така ли? Да. Аз не съм знал. Ема правилната цена. Еми, примерно, не бих влязъл в къщата на инфлуенсерите, ако ще да ми давате и 200 лева. Не, сигурно... Жалко. Не, виж, сигурно язък. Така. Не, има някакви неща, които не бих направил за пари, ама не това, за което си мислиш, не е едно от тях. Но да, сигурно има как човек да ме купи за нещо. В Манчестър Юнайтед да те купат. Ами... За 20 милиона. Не, пробвали са в Манчестър, не искам. Аз искам. Студено е там. Кое нещо на промоция, що да не го направя? Очаквам от къщата на инфлуенсерите много п***ки, брата, ама като цяло... Ето, видя ли? Да, той не е гей. Той харесва жени. Аз по природа съм стратег, човек. От малък ми се налага да правя стратегии и схеми. Но той е фризьор. Не бих казал, че това му е в професионалната характеристика. Да, обаче налага да прави стратегии и схеми. Добре, значи Галя остава за 2,5, значи ще сложа Мелани в 3,5. Ще имам време да обядвам. И ще номинира за изгонване Петя. Цапер покулък. Надето има едно изсушаване и кичунки. Със сигурност ще бъда коалиционен играч и със сигурност ще намеря съмишленици, в които да вървим в посока. Освен това, аз съм и лидер. Вероятно ще бъда шеф на тази група. Много тегъв. Можехте да отидете в зоопарка да снимате една пантера как прави така и нямаше да има никаква разлика, аз нямаше да усета. Много е тигр. Не, нали е пантера такъв тигър? Ми, пантерата какво е? Тя тигър. Е вид черен тигър. Да, точно така. Влизам в къщата на инфлуенсерите, за да покажа на масата български народ, че освен гей хората, които са свикнали да виждат, има и по-адекватни, по-смилаеми за тях. А той ще ни покаже, не, той ще ни покаже такива в къщата. Ето вижте какъв гей намерих на моя телефон. Влизам, разбира се, да спечеля голямата награда, а и тако виж съм си намерил приятели вътре. Търси гаджет. Така тортата имам чувството, че е циклоп, който ме гледа. Да, ясно. Така. Защото хора, вижте, има едно око, ма то така не знам дали ще се вижда, но да. А какво иска да си намери приятел вътре? Да. Аз почвам да имам съмнения за това, момче. Чак, сега ли имаш съмнения, нали ги имаш и преди това? Добре, тук искам малко да скипнеме, където котцето влиза в къщата и казвам, вау! О, басейн! Аз си съм първия. Ох, а къде да си взема нещо за пиене? Това е началото на всичко винаги във всеки такъв формат. Така че скипваме леко, минаваме. Следващият участник е ял всякакви бублечки по плажите на Доминикана, за да оцелее. Какво си ще кажеш? Той е беден, на куче, добре. Освен това е хващал... Но бил Доминикана, ти бил. Чакай, хващал е нещо, искам да чуя палитрата от венерически болести. Освен това е хващал доста топки. Спокойно, какво са такива топки? Представяме ви Цветелин Ставрев. Здравейте, казвам се Цветелин Ставрев, на 23 години вече. А то от инфлуенсерите или от другите? Ще се разбере във втория епизод. Добре. Там ще ги разпределим по отбори. Добре. Наравно са. Ама той е футболист. Да. Значи не, аз не го знам поне като инфлуенсър, не е в моите инфлуенсърски среди. И съм от град София. Добре, хареса ми това. Има някои дете са с малко последователи, нали, имат инфлуенсърска история, но те бъдат в друг отбор, за да ги провокираме. Пък и трябва да са равнопоставени отборите. Но ще разберете във втори епизод на къщата на инфлуенсърите. Това жена ходи като пингвин.
Занимавам се с футбол цял живот като цяло, със спорт, още от детската градина и до ден днешен продължавам да се подвизавам по терените на нашия прекрасен български футбол. Мога да се определя като тип футболист, не знам, освен красив, може би нервак и горе-долу така добър. Красив нервак, това е нашия тип футболист. Но е симпатичен. Да, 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 изглежда като добро момче, ама той от София. Той е красавец. Да. Предсаках се преди 20 години, нали, да стана вратар и до ден днешен просто няма как. Вратар, този, т.е. пази топките да не влезнат. Да. Разбирам. Тя е една топка по принцип. По принцип е една топка. Да, но може да влезе много пъти. Да. И той пази и да излезе. Ами за Survivor това беше най-великото нещо в моя живот. За съжаление не приключи по най-хубавия начин, по който можеш да... Виж какъв е слаб тук. Щиглец. A few moments later. Ми аз не мога така да преценя, защото трябва да го видя и сега. Вие събличахте ли го много? Да. Ей, браво момчета. Ма ето виж, то се вижда. Не бе, не е слаб бе, ама не знам сега дали също не е слаб, защото не го виждам. Еми ето го. Се случат нещата, но рис печели, рис губи, имаше два варианта. Ето го. Е, да, ма той тук има тениска, аз откъде да знам. И това оверсайз тениска. И аз имам само оверсайз тениска и изглеждам дебел, а не съм в момента. Имаше два варианта, да ме запомнят като никой и да ме запомнят като някой. Сега съм по средата, запомниха ме по други причини. Ще ги запомни ли? Аз съм... Как се казваше? Някой от Survivor, който не искам да видя вътре. Нямам проблем с никой, но със сигурност не бих искал да видя. Там има един така по-женствен екземпляр под името Едис Пала. Него със сигурност не бих искал да го видя вътре. Тоест да разбираме, че той е хомофоб. Не, просто ние не харесва го, този. Защо го щадиме толкова тогава, той, като е хомофоб? Той не харесва Едис Пала просто. Защото е гей? Не, защото го дразни. С това, че е? Че е дразнищ. Че духа много лошо. Но и да го видя, ще си имаме приказка, ще има за какво да си поговорим, а с другите съм окей. Okay. Тоест пак ще има за какво да си поговорим. Да. Еначе не е хомофоб. Ами не е. Браво, Цецо! Обичам да ходя на фитнес. Общо взето гледам всеки ден да ходя на фитнес. Те тия неща не се правят, нали, така от нищото. Като излезах от Survivor, бях 64 кила. В смисъл, 64 кила има някои жени, нали, без да се обиждат. Има и повече. Има жени, които са и повече, примерно 65 кила. 130, пример. Да, и 130, 131 и така нататък. Фитнесът ми е едно от хобитата, ако мога така го наречеме. И другото е, обичам да ходя на риба. Ето, това е твой колега. Да, аз днеска бях на риба. И какво? Нищо, фанах дедо. Обичам да ходя на рибка с баща ми, с приятели, въпреки че то приятели много не останаха, то повечето са предатели, но няма значение, това е друга тема. Като при тебе. Кво ми е на мене? Нямаш приятели. И сега не мога да кажеш нищо. Ще спра да имам приятели, когато умреш. Не съм някакъв професионален рибар, обичам да ходя да си фърля пувката. Като цяло най-голямата риба, където съм фащал е толкова. Аз ще ти дам по-голяма риба на тебе да фанеш. Аз съм фащал и по-голяма риба. Колко? Ходихме, ма то е наплатено, няма смисъл. Една... Не, наплатен риболов искам да кажа. 10 кила шаран, нема един много твърд и много дебел. Аз съм хващал среден размер риба. Ще ти дам и на тебе. Така че не се слага с някакви големи успехи, но е така да си отпочивам. Е, сега, кой така кличи докато хваща на риба, нали ще му удари сома и ще го прибере? Външния ми вид е едно от най-важните неща. Сам някакво се лъжим. Не съм най-големия умник, не съм най-големия математик или така нататък. С пъзелите не съм най-добрия. Харесва ми, че има обаче самооценка. Сам не знам дали наистина е тъп, както твърди, но е хубаво, че... Той не казва, че е тъп, той казва, че не е най-умния. Е, да, ма като казва, че не е най-умния, това предполага, че да се мисли за не точно от умните. Ми това е стратегия, може би. Те подценяват. И аз обичам да ме подценяват. Ами да, обаче той го казва на визитката. Ема ти не си тъп. Ти си вишист. Да, обаче обичам да казвам, че съм тъп. Никой не ти вярва. Твърдението, че футболистите са големи женкари. Ами, вярно си е. То си ми идва отвътре, не го правя нарочно. Ами ако срещна някоя готина мацка в къщата, какво ще стане? Ти и прече малко на младия Шон Майклс. Защото ти си гледал кетч през 85-та. И ако имаш дълго коса, ще да си помисля. Младия млад Шон Майклс. Ами, не знам. Аз влизам в къщата, за да може да се забавлявам, за да може да намеря нови приятели и също така, нали, да спечеля и парите. Ма това е на последно място. Той иронизира, това са клишета. Той каза. Значи парите не са важни. Не са ли важни парите, госпожа? Така твърдат тука. Това са клишета, които казват всички. Аз влизам, за да спечеля парите и да взема победата. Това е някакво, се обяснявам повече. Айде.
Малко и на котарака в чизми ми прилича с мустачите си. Не, не, котаракът в чизми. Котарач? Говоря за оранжевия котарак в чизми. Оранжевото котараче. Оранжевото котараче. Добре дошъл. Светели съм аз, аз ти си нашия гост тук. Ами аз съм домакина явно. Той е домакин, да. Ама сега вече сме двамата да ги посрещаме заедно. Ти си нашия гост. Ами той каза, че не блести. Да. Нещо, той нали е хомофоб, сега да видим как ще се държи с Коцето. Кога който... каза, че е хомофоб? Е, той каза, аз много мраза гейове, и ако има тук гей, ще си говоря с него и ще бъде. Не, каза, каза, че он е Едис папа. Едис папа ще го смажа, защото е гей. А! Това каза. Едни много сини очи ми повдигат интереса, но не... Ау, повдигат съмненията. Не, все още мисля, че онзи е хомофоб, но Коцето не е гей, така че е безопасно. Ме ти имаш съмнение, че и котарачето не е гей. Не, това не са съмнения, котарачето със сигурност не е гей. Гей е. Ми трябва да гледаш Крънзи 3 и ще видиш. Той там ли е? Не, още не е сниман и не е написан сценарий и не съм го питал. Между другото. Къщата е ебахти лукса. Ти предполагам вече си... Аз поразгледах да върш, да. Айде ще ми покажеш тогава. Леле... Дали ще го прибие? Бате, предполагам, че си... Лато да, в басейна, бате. Не, аз мисля, че най-големите хомофоби всъщност обичат това, което мразят. Ама чакай сега, той Котото, ако не е гей, тогава Ставрев няма проблем. Нали ти кажеш, че, че не е? Не, той няма проблем, обаче нали все пак го заклеймихме като хомофоб, защото мрази Едит. Да, ама тук няма гей тогава. Е, няма, ама това, че мрази гейове означава, че и Цецо е гей. И може да обърне Коцето и той също да стане гей. Изчакайте и ще видите. Церемониалната зала. Мале е добре. Ето Коцето вече му говори за церемонии. Според мен тия двамата имат някакво бъдеще. Време да вкараме и женска енергия. Пак ли? Тя е певица, актриса, тик. Виж, Павката има шерени копчета. Да, забелязах ги преди малко. Не е те гей. Са металик копчета. Не, Павката мисля, че не е гей. Той е по-лошо. Хетеросексуален. Лила. Разтресваха и се зомбите, като излезе, видя ли? Не гледам там, аз съм обвързан. О, ти си в такава връзка. Не, просто не гледах там. Ими да върна ли? Върни, да. О, да, разтресаха се. Но те се разтресаха точно като спираше. Ма те не се разтресаха така, те направиха така, тя излезе и те направиха така. Направиха мексиканска вълна с двама. Погледна към камерата. Много непрофесионално. Да, но тя е тиктокърка, нали? О, това от банани с пижами, аз съм го виждал. Костюм? Да. Тя е банан. Здравейте, аз съм Венета и съм певица и TikTok креатор от Пловдив, най-хубавия град. Креатор? От Пловдив? По-моя на Пловдив, бе. Пловдив? Ти си пловдивомразец. Де, майна се е лайна. Пловдив генг. Пловдив генг. Не, аз много харесвам всички български градове, с изключение на няколко. Но Пловдив е готин град, аз често се озовавам там и може би в края на август ще се озовем в Пловдив по време на Арабата Тур 24. И тогава, ако кажеш, че майна, какво беше майна? Де е майна се е лайна. Да. Ема те децата ще знаят, че се шегувам. И ще да го кажа. Да. Ще ме предизвикаш ли да го да, кажа? Да, предизвикам те да го кажеш. Ае, хора в Пловдив, пригответе се. Да го бият. Да ви напсуваме. Едни от най-големите ми постижения, ако мога така да се израза, е, че една от най-големите музикални компании издаде една от моите песни. Няколко от моите песни са се въртяли в най-големите радиа в света, но не и в България, което е пълен абсурд. Моля, моля! А кои са тия? Дали тя е написала някоя песен на Ed Sheeran? Не знам. Мина ли питахте? Трябва да я питаме. Ми питайте я. Добре. 2022 за юли месец съм най-слушаният българин в Spotify. Е, какво? Аз съм най-малкото бебе в България за 10 април 97 между 12 и 10 и 12 и 20. Най-малкото или най-младото? Най-малко е най-младото. Ми не се знае, защото може в същия момент някой да е родил месец по-рано. Не, то си се има статистика и даже са ме вписали във вестника. Не, и може си на 9-я месец излязва, а пък някой да изляза на 8-я месец. Да, ма има статистика всяко дете кога е родено
и между 12 и 10, когато съм се родил аз, и 12 и 20 няма друго родено бебе. Така че 10 минути съм бил най-малкото бебе в България. Не си бил най-малко, защото това ти казвам, може да е било на 8 месеца родено. Говоря за, говоря за най-младото, ма ти си много екзистенциален. Еми, не си бил най-малки. Искам да кажа. Никой не си бил най-малки. Дори това не може. А някакъв комплекс ли имаш за това, другите хора са успешни? Не мога да те разбера. Не, аз много се радвам на успех, но това не е успех. Как ще не е успех? Аз съм се родил и съм бил най... В първата си секунда аз съм бил най... Най-новия българин. Най-новия българин може, но не най-младия. Важно е, че си бил най-бързи с първото зим. Аз съм, между другото, аз съм бил шестаче. Така че месеци наред съм бил най-малкия българин. Правилно, най. Края на пандемията, просто реших да кача едно видео, което беше имитация на едно друго видео. Как говорим на английски в България? Very good. Това е TikTok. Аз не разбирам от тази платформа. Личи си. Почна да правя и лайфове, стримове, в които пея. Хората си мислят, че съм много шумна и постоянно крещя, но всъщност... От време на време крещи. Чакай, ще кажа нещо много оригинално. Не е точно така. Не крещя, когато спя. Хо-хо! Не беше. Искам да пропусна това, за да видя какво правят през това време Цецо и Коцето. Тоест Цецето или Коцо. Коцо. Нека бъде Коцо. Аха! Охо, начин. А тя ги привезе с едно, о, мъже, най-накрая мъжко внимание върху мен, а тя не знае. Имаме и жива музика. Що се пее? Ай, се пие, добре, леле, първата жена. Добре, дошла в новия ни дом. Здрасти, но... Това прегърна първо Коцето. Може би са си по-близки, защото не се познава с Цецо. А, може. Аз знам да се видя. Аз съм Венета. Цветелин, приятно ми е. Венета все още не е проявила нейния шум. Азис така пее. Хей, момиче! Освен това, аз като човек, който е анализатор, пред... Еми, не бе, не... Анализатор. Не, искаше да кажа, че като дойдат клиентки да ги подстригва и той анализира техните проблеми, защото по принцип фризьорите това правят, нали? Това има работа. Аз мисля, че е анализатор. Не, няма нищо общо с анус. Полагам, че тя ще бъде един от големите дразнители в къщата, но все още... доста е обрана. Чакам да разгърне и да осъзнае, т.е. да спре да осъзнава къде се намира, за да разгърне нейния потенциал. Не ти ли изглежда леко пиян? Изглежда ми опиянен. Добре. Така ли се казва Цецо? Да. Добре. Защото има и друг Цецо и затова. Все едно тък му е изгубил дуел с шпаги. Как сте? Развълнувани ли сте? О, да, ти как си? Много си хубава. Благодаря. Видя ли как Коцето се заговори нещо с Венета и Цецо напред към? Да. Защото вниманието не е върху него. Ами той иска, той е център. А той е вратар. Какво са това банички? Е, някакви хапки. Кифли. Кифли. Круасанчите с месо. Това ли дадохте на инфлуенсерите кифли с месо и лапът по това? Ми, по-добре от нищо. Кифли. Айде, нашите, все още ехти в ушите след победата на кумата от миналия сезон. Чи уши в моите нехти? Ма в твоите нищо нехти, ти нямаш очаквания, нищо нехти, ти си... Не бе... Ти не си зрител, ти си реактор. Да. На финала при него дойде близък човек да го подкрепи и да усети от емоцията, но само като фен. Днес той влиза като участник, готов да схруска... Виж колко съм весел. Горд баща. И най-свирепата конкуренция. Кристиян Янков. Кристиан който Танев. От инфлуенсерите или от не? Не знам. Що не вкарахте Кристиян Танев? Защото не иска. Не ми, и аз не искам. Обаче, ако може да ни направите някаква партия, защото аз бих влезнал с Кристиян Танев. И съм сигурен, че той би влезнал с мен. КПД? Не, просто му кажете, мъци ще влиза и ще видите как ще ви даде той на вас пари, за да влезне. Айде. Айде. И ще ги даде на теб, за да влезеш. Не, аз ще ви дам също пари, за да влезна с Кристиян Танев. Ой, браво, бе. И... Видите ли, бизнес. Бизнес. Защото ние много се караме вътре, ние нямаме нищо лошо помежду си, като бив, но а и двамата... Е фейк, не, ние много обичаме да се караме. А и да фейк. Не е фейк, обичаме, и двамата обичаме да се караме. Не е само помежду си, по принцип. Всичко свършва чудесно. Обаче да разбирам ви да пише макарон БГ на каручка, няма да бъде толкова да. Добра реклама. А това е инфлуенсър сега или не е инфлуенсър? Той е инфлуенсър, Янков. Но дали значи... ще е подбора на инфлуенсърите, ще
ще покажем в следващия епизод. Разбирам. Ма вие можете да вкарате и кучето и да кажете, че е инфлуенсър. Кучето не му е инфлуенсър. Не, кучето му не е инфлуенсър. Аз съм писател. Казвам се Кристиан Янков, на 28 години от София. В момента се занимавам само с социални мрежи, примерно YouTube. Доскоро... А той носи Made by Society. Да. Липсва му само един фейт и мога да го изгубя в тълпата. Фейт Георгиев. Фейт на косата. Ти нямаш фейт, що нямаш фейт? Защото котсто не го направи. Изчезна. Ама го имало? Имаше го. Доскоро работех, бях крупие. Да кажем сега, че съм от другата страна. Добре, то трети гей в кармата. Ето го първия гей. Сигурен. Добре, да, нека е първият. Пиши му физиономика. Той има една такава физиономика, все едно ще се разплаче всеки момент, а всъщност се усмихва. В YouTube се занимавам конкретно с лайв стримове. Не е хубаво да уточнявам какви. Защо? Какво? Добре, явно сте искали. Няма значение. Искахме. Но лайв стримове за пълнолетни, така ще го кажа. Не се събличам гол. А лайв стримове за пълнолетни означават хазарт. Да. Каза, не се събличам гол. А това все още ли е законно? Да. Кой закон още не е влязъл? Е как, не влезе ли? Нали махнаха всички билборди, такива неща? Не се ги махнаха. Еми, защото срещу магазина на баща ми има... Кво гледа за билборди ли? Да, 100% отвън ще има. Срещу магазина на баща ми имаше едно казино, което беше цялото облепено от билборди, сега е бяло. А още си работи казиното. Не знам. Имам конкретна прилика с кумбата, защото примерно ние... А това е баща им? Не, виж какви са сладички, мънички. Кумбата тук е на 14, има татуировка. Лош пример. Не правете това. А, защото това е единствения лош пример на кумбата. Ама кумбата изглежда много голям за 14. Браво, зряло момче. Е, тук може да е по-голям. Тук може да е на 16. Е, за 16 пък изглежда... А кумбата на Янков прилича на... На 12. Енк. Последният повелител на 4-те стихии. А, т.е. на Аватар? Да. Мислях, че аз приличам, като имах коса тука. Не, ти никога не си прилича. Хората може би ме оприличават на него, защото познават него, а не мене. Разликата между мен. Еми, в интерес на истината, ако аз познавам Янков, а не кумбата, ще оприличавам кумбата на Янков. Ами така да. Че логично следствено уточнение бе направено. Ами да. Разликата между мен и кумбата е, че аз смятам, че имам малко повече лични отговорности. Все пак съм родител на едно малко момиченце. Тате, тате, къде е кучето? Колата искаш да те изяде. Аз днеска плаших едно дете на язовира цял ден. С рибът? Не! Какви си тия неща? Не, на някакво приятелче на малката ми братовчетка Ема, която не е като малката ми братовчетка тетко. И тя ли се казва Ема? Да. Тя не е същата. Ма Ема е пети клас. Еми тя е първи. Втори. Същото. Семейството за мен е най-важното нещо, според мен за това сме създадени. О, има татуировка свобода или смърт? А какъв е смисъл да си направиш татуировка свобода или смърт след 78-ма? Смисъл след освобождението. То тогава имало ли татуировка? Ами не, нямало е, ама. То е много лесно на освободена България да си направиш. Те са жик, смисъл жигосвали са ги, да. Жик, так. Дъщеря ми е опора. Така ли се казва? Нали каза Ема? Опора. Опора е второто име. А, Ема Опора Янкова. Да. Ама Ема Опора звучи като много готи, но има за някаква от Mortal Kombat. Ема Опора срещу барака. А, имала трудна фаза заради нея, така ли? Не, благодарение. Защото благодарение на нея му се налагва да преминава през трудна. Не, бе, благодарение на нея се изпуси от тази фаза. Не, каза, че благодарение на нея преминава през трудна фаза. Не. Точно това каза. Върни. Няма. Добре. В смисъл, много пъти съм имал трудни моменти и благодарение на нея съм преминава през тази трудна фаза, дали е може? Не, не преминава през тази трудна фаза. Еми да, защото ако е няма да има трудна фаза, той това иска да каже. Финансово или нещо такова, защото съм имал такива спънки в живота и тя ми е била стимул да продължавам. Ето, тя ме стимул да продължи да има спънки в живота. Той само соли детето. Абе, мъци. Ама не го ли казва това? А това не е ли същото училище, пред което снимат Съдвина Кръстопът во всеки трети епизод? Да, то е. А, не, не знам. А само от него дават да се снима ли? Не, просто това момиченце там учи. О, кое е най-големият ад за баща си?
Спънките в живота са заради нея. Ох. Ако срещна някоя готина девойка в къщата, не знам какво ще се случи. Трябва да пита майка ми дали ще одобри първо. И детето! Виж на пирамиди. О, богата продукция! Не смятам, че съм инфлуенсър до момента, защото не съм съсредоточил върху това. А, той не е станал милионер, защото му се е занимавало. А всички ли инфлуенсъри са милионери? Еми не, ама той не всеки, който иска да е милионер, не всеки, който иска да е инфлуенсър, става инфлуенсър. В смисъл, не съм инфлуенсър, защото не ми се е занимавало, не. Аз съм много хъплив към това момче, той изглежда добродушно. Душка, добродушка е това. Да. А е толкова смазан от живота, нали, дъщеря му, само го дърва надолу. Тя му е опора. Е му опора. Виж какви сълта прави. Но той излезе от кофата за поклук, видя ли го? Вие просто бяхте кътнали кадъра оттам. Мнението ми за хомосексуалистите от мъжки пол, примерно, нямам проблем с тях, стига да не ме закачат. Си го закачали някак? Ами не, мисля, че там вече имаме двама приятели в тази посока, дето са се надушили един друг и не биха имали интерес към... И човека е баща освен това. Той вече се е доказал от другата страна. Симпатичен, аз бих го закачил, ако бях гей. Еми аз, честно казано, мисля, че от тримата предпочитам Цецо най-много. После Венета и после на другите. Що излиза през прозорец? Чупена на вратата ли? Ми сигурно. Не знам. Ти трябва да кажеш. Ти беше там, като го снимах. Бях, да, ето ме, даже се виждам в някои отражение. А не, това е калата. Не, не, аз съм е тука някъде. Много готино. От къща на инфлуенсерите очаквам най-силния сезон, да събориме сезон 2-1. Не да ги заличим, но да ги съборим. Може би и бъдещата ми жена е там. Като се усмихва, получава всеки път мини инсулт. Защото всички нерви по лицето му правят така и имам чувството, че му е дискомфортно и когато се притеснява, се усмихва по-широко. Или някой просто го тъпче в живота и го дърпа надолу. Но не съм сигурен за второто. Това е, влизам да се забавлявам като цяло. Кучето гейоят. Тоест, него ли влиза? Така ли се казва? Ами да, предполагам. Аз ако имам куче, бих го кръстил гейоят или стамат. Немската овчарка стамат, която разкъсва хора. Еми не знам. Не, сега ми хрумна. Влизам в къщата на инфлуенсерите сезон 3, за да превъртиме игрите и да засенчиме предните два сезона. Ма за втори път го казва, той много иска да засенчи предните два сезона, не знам какъв интерес има. Еми просто иска да стане добро шоу. Ама не, той не иска просто да стане добро шоу, иска да засенчи предните два сезона. Но не и да ги заличи. Ама иска да ги засенчи, защо? Какво значение има това? Защото леква бицара има, иска с бицарата да ги засенчи, с сянка. Опа! Опа! Опа, Гангнам Стайл! Аз снимах с един ебат якия. Батен Аско, то ти беше на градина два дена след мене, не се засякохме. Попадна ли на плажа на Батен Аско? С царевичките. Да. Сезам, отвори се! Ми при нас само един път мина царевица и аз бях обезумял, тичах да го гона. Искам царевица, искам царевица! Добре, и цак! 4,50 лева. Не, на Батен Аско съм от 5. Един. Какво ще правите? Тук чакаме сама. Здрасти. Що нямаш корона? Кристиан съм аз. Братчето ми, Коста. Как е върху се? Аз съм Костадин. Вие се запознахме, да, не знам да се прегръщам. Те са запознали, а вие ги събирате и преди това и после им казвате. Не, запознали се преди това. Запознавали се се явно. Познават се. Инфлуенсърски среди, всички се познават. Да, обаче, в инфлуенсърските среди наистина доста инфлуенсъри се познават помежду си, но... Те що не се познават? Те се познават с Кумбата. Що не се познава с Янко? Ми защото двамата не са близнаци. Това е Янко Барбат. Защо? Какво значи това? Янко е идеално име за... Кура ми. Да. С кой ще спи от вас? Не. Вече. Едното двойно легло вече е заето, така че ти си звенета. Откъде знаеш, че има двойно легло? Едно. Защото... не знаех. Казах едното двойно легло. То едно ли е само? Две. Две? Ема ти спойлваш в момента, сега никой няма да гледа къщата. Защото ти ми спойлна, това не е ли най-големия кошмар на Павел Колев? Не. Вие много мразите да ви спойлват къщата на инфлуенсерите. Аз нямам проблем. Така ли? Я това кажи е на хората нещо. Ами, който е гей. Чак па такова, трябваше да би удъпнеш нещо по-малко. Венета е гей.
Не. Следващия участник е доста познат на вас, сигурен съм. Следващ... Ама тук ни убеждавате някакво близък, че трима, ние нямаме представа кои си ти. Чакайте! Не отивайте да гледате нещо друго. Следващия го знаете. Ама защо трябва хората да знаят кой е? Това не е Big Brother. Ами защото е къщата на инфлуенсърите. Ами да. Той не, в не е Big Brother доказано, не знаеме. Не е ли доказано, че тези, които най-малко сте ги знаели, най-интересни образи са станали? Пък и кажи ми, каста на втори сезон, кой е много инфлуенсър? Ми никой! Ама именно! Как да ти обясна? По-големите и по-разпознаваемите инфлуенсъри трудно могат да влезнат в къщата, защото тя се снима един месец. Добре, ама защо викат хората, че във втори сезон са били много по-големи инфлуенсъри, като са същите? Пак нямаше инфлуенс... На първия епизод скоро... всички пак викаха: а, какви са тия, никой не ги знае. На третия вече бяха... Не, аз не казвам, че е. Аз не казвам, че е нещо лошо, но то наистина оттам мисля, че Кумбата и Ивка бяха най-известните инфлуенсъри оттам. Иначе имаше разпознаваеми лица. Сега тук Гош. Също... Не. Томас. Не, изобщо нито Гош, нито Анджел. Аз оттам разбрах да, тия хора. Именно. Но в интерес на истината, аз и от първи сезон по време на излъчването разбрах за Йоана, за моята приятелка Ваня. Ние с нея сме си много в добри отношения. После участвахме в едно предаване. Елате ни вижте. Да, елате ни вижте. И там бяхме в много добри отношения. После видях, че е говорила някакви неща на синхроните. Ами да. И да. И ако влезна в къщата, и аз така ще лицемернича. Уча се. Но това наистина не е нещо лошо, защото тя участва в много такива предавания и разбира как се играе това нещо като игра. Така че разбирам защо се е случвало. Не пък помна, и ти беше сурово суфлет. Не ми беше. Това беше лава кейк с течен център. Да, стечно лайно по средата. Не, беше стечен център. Аз не го опитах, защото не бях там, обаче всички казах, всички са срали с център. Ами това е много добре. Да, Антонио, тръгваме ли си? Да, тръгваме, да. Айде да си тръгваме. Ами за толкова сте си платили, по да ви кажа. Хора, приключваме тази реакция, тя май ще бъде малко по-кратка от предвиденото, но може да очаквате в петък реакция на следващия епизод, всъщност на следващата част от този епизод с Павел Колев. Мале, ние само 20 минути сме реагирали, той има още един час. Да, представи си, аз тук мога да реагирам на първи епизод с сумното време. Да, ние затова втори епизод ще окачим в четвъртък, защото да имат време хората да реагират. Да, след два дена в четвъртък излиза втори епизод в канала на Павел Колев и Ицака. И Венци Венц. И Венци Венц също. Аз ония ден на една автомивка се засяко с Венци Венц. А, много добро момче. И викли, коста брат, сета брат, точка, точка, ком. Да, даже ми каза за напитката си. Те са пуснали напитка, ма то в днешно време... Лава Бер. Не, Лава Бер е на Анди Студио. Той някаква друга е пуснал, а той фирето има напитка. Да, всички имат напитки вече. Да. Всички гледат от KSI, Олюджи да бити. Пулс! Така че абонирайте се за канал, за да не изпуснете някои от четирите реакции, които излизат в следващите две седмици. Още веднъж благодарим на Сладкарници Неделя за спонсорството. На екраните пред вас можете да се здобиете с мърч или с нещо от новата ни колекция с промокод Mordor за 10% отстъпка е новата ни колекция в Кондас. Да видите предишното видео и да се абонирате за канал още веднъж. С мен днес беше Ицака. Много ти благодаря за това гостуване. И аз благодаря за малко опасняхме. Нещо искаш да кажеш за финал на хората. Изключително съм горд, че присъствам на първата реакция от този сезон на къщата на инфлуенсерите. Благодаря ти, Мъци. Надявам се да реагираме много години заедно напред. Аре, лате! Тур! Тур!